faccia al figlio. Che stanno risolvendo. No, come faccio? Не знам. Тук трябва да си напишеш името. Това е L, да. Не. Това? Това е L, да. Това? Да. Ами това е за три играчи, трябва три имена. Трябва да напишеш някакви буквички, няма значение. Първо тук кликни. Хайде сега отгоре. Хайде сега next. Хайде пак next. Kitty. A picture of kitty.
Сега лявото бутонче долу. Това? Не, това е дясното. Това? Лявото, да. Кое? И сега next. Кое е next? Това? Това е next. Пак next. О, тази игра не е хубава. Не, да е cancel. Да.